Прекаленото застрояване измества змиите от естествената им среда и те са принудени да навлизат в урбанизираните територии. Така се стига до все по-честите сигнали за забелязани влечуги в градовете и селата. Във всички случаи обаче се касае за неопасни змии. На всички сигнали, на които аз съм се отзовал, винаги е ставал въпрос за змии от семейството на смоците. До тук нямам нито една отровна змия, която е трябвало да бъде отстранена от частен имот. Страхът на хората е първичен и необоснован, смята Николай Начев. Той се занимава с змии от над 20 години и е категоричен, че те не са агресивни и никога не биха нападнали човек. Всъщност, змиите са изключително плахи животни, изключително страхливи животни и никога не нападат човека, никога не нападат домашните животни. Единственият вариант да бъдете охапан от змия е ако тръгнете да я ловите или я настъпите. В градска среда вероятността е да ви удари мълния два пъти подред. Най-често срещаният вид смок е големият стрелец, живеещ покрай пътищата, където има много гризачи. Единствената отровна змия около Шумен пък е пепелянката, но вероятността от охапване е пренебрежимо малка. Отровата и не е смъртоносна, но съществува минимален риск от алергични реакции. Пепелянката се познава много лесно, тялото е късо и дебело, с една тъмна зигзагообразна дебела ивица на гърба. Не може да се сбърка с абсолютно никоя змия, никоя змия не изглежда така. Има и характерните люспи над нослето, което е така известното сред населението рокче на носа. Николай Начев съветва хората да не се паникьосват при среща с змия, защото тя няма да ги нападне, а ще избяга възможно най-бързо.